Днес ще ви покажа един сървър, който се казва Unreal Network. Дам, това е сървър, с мен никой не е, но сега. Така, казва се Unreal. Сега го намерих. Един ми го почи от Skype. И така, това ще е клип, т.е. ревю на Unreal Network. Сега да видим, първоначално като влезем, т.е. има кит, старт, дава ви целият този сет, който е с Protection 2, Unbreaking 1, един меч, Unbreaking 1, Sharpness 2, 12 Gold Apple и 3 Gold Apple и 5 супички. Сега да видим лаповете. Първия ларп е Warp Enchant. Както ви казвам, добре, ще просто кажа нещо на мина. Тоест на фастера. Добре, доста е малко това Warp Enchant, че съвсем трябваше да е на спаун, ще да е по-яко. Казваш, че Warp е Warpent. What the fuck? Добре, това е нещо. Може би е плагин. Едва ли точно. Така, това за експерт, сервер end. Добре, това е end. Секунда. Отново да направя нещо. Така, както виждате, лагва и искрено съжалявам за този шум от тъпия ми лаптоп. Скоро ще си го правим, няма да е така. Следващия ларп, след ларп end е ларп евент. Малко рима има. Евент, честно. Добре, това е гадно ми каза. Свикнал съм да чакам. Айде. Така. Да, това е плагин. Така. Честно ли това е лап? Да, това е лап. Добре, ето това тук е PvP. Там. Там просто админите спират нещо. Нещо като лого. Сега просто чънковете са незаредени там. Добре, следващия ларп е ларп Jump. Вау, дори не мога да го скоча това от лак. Вау! Но, добре, там може би само за евент. Следващия ларп е ларп Reels. Така да не използвам чит, да не спамя. Добре, това не знам какво е. Гриф е позволен. Да не използвам, т.е. да не пиша с капсул, да не питам за Op, Rank и Items. Do not advertise, не знам какво е това. Да не сме груби с админите. Следващия ларп е ларп шоп. Добре, може би това е. Не знам. Честно. Добре, ларп шоп. Не ме кефи много. Лата. Добре, нищо.
Тук може би за Golden Apple. Да, почнати, тренки, такива работи. Вау, добре, къде? Добре, не бях ли? Не, тук бях. Добре, това е ларт. Обърках се съвсем. И точно сега трябва някой да ми пише. Варп стар. Екипа. Този не знам кой. Админ плюс Либончо. Добре. Creator Owner. Fairplay BG. Hoster Freaking. Т.е. той е хост сервера. Owner Cuboost. Добре. И Admin плюс Brutal Sandwich. Окей. Добре, това има име кефи. Добре, това ще е от сервера, но няма да ви казвам чао. Искам да видя първо дали има някой. И като телепортните има един Pleasure Plate. И ако този не беше тука, добре, този Pleasure Plate просто ви хелва, но просто той го е начиснал. Тук има един free chest, който може ли да... Не, ще го издебна. Ако мога да... Добре, не мога. Седно. Добре, сме да видя това. Добре, имаше едни табелки в дърбът. Добре, табелки. Седно. Мисля, че това е версия. Кажете. Къде е баба? На YouTube. За сега един. И